Да, очевидно това са горещите теми. Кой какво свърши, кой е силен в политиката и кой командва, кой плаща, кой поръчва. Това са темите, които вълнуват обществото. Двама бивши председатели на Медийния съвет са готови да потеглят в разговор, в дебат по тези теми. Соня Момчилова ще ви представя първо, разбира се. Госпожо Момчилова, здравейте. Здравейте, господин Любенов. Добро утро на вас. Добро утро казвам и на доцент Гого Лозанов, Георги Лозанов. Добро утро и здравейте, господин Лозанов. Добре дошли в студиото на нашето предаване и на нашата телевизия. Преди малко Петър Москов, го чухте, изчаквайки да влезете в студиото, зададе въпроса. Как па не му хареса на президента Румен Радев нещо в тази власт? Аз съм готов да му отговоря, но не отговорих, защото времето течеше. Как да не му харесва на президента Радев? Харесват му неговите правителства, служебните. Как пък не му хареса едно от редовните правителства на президента Радев? Ако питате мен, с основание. Защото кой беше казал от големите психотерапевти, че ако в една ситуация на ненормалност ти привиждаш някаква нормалност, нещо не е наред с тебе, с перцепцията ти, с оценките ти. Как би могъл, кой нормален човек може да харесва това, което се случва? От моя гледна точка. Освен това, съдейки обективно по данни на социологията, служебните правителства бяха онези с най-големи постижения. Онова, с чието така публичен образ и пиар се занимавах, аз беше с безпрецедентно висок публично одобрение. И то работеше наистина добре. След всичките промени в Конституцията, с всичките окастряния на правомощията на президента, всъщност се стига до, сами виждате, до какви невероятни парадокси. До правителства, които ще се справят все по-трудно. Въпреки така щедрото възнаграждение и така пилеене на обществени ресурси и средства за да изграждат собствения си имидж, да се домогват до обществено одобрение, да се борят за стратегически, както те ги наричат, цели, каквато е тази поредната, към която сме се устремили, нашето присъединяване към еврозоната. И всеки нормален ваш зрител, според мен, сега си задава въпроса как пък не провидяха една стратегическа цел сред онези, които са на дневен ред и които са проблем на обществото и на хората. Като този проблем, по който говорихте преди малко с доктор Москов, за нашите оскърбени, пренебрегнати, отхвърлени от нормално съществуване, обречени на изгнание родители, като проблема с образованието, като проблема с бабхи, овцете на бай Рибан, ако щете. Това е садизъм. И всяка власт, която стане авторитарна и тоталитарна, е бременна с садизъм. Така, въведението до тук. Да дам думата и на господин Лозанов с логичното продължение на това, с което вие започнахте. Ако в обществото, два въпроса ще ви задам, господин Лозанов, ако в обществото има гняв, има някакво недоволство, видимо кипи, от Варна до София има недоволство, може ли президента Радев да бъде алтернатива на това? Може ли? И втория въпрос. Той съвсем не изглежда да се отказа от идеята и от философията на това народа да бъде питан. Нали това казва? За случая за еврото, понеже подхванахме и тая тема. Ако той не се отказва от тая идея, това добър или слаб ход е на Радев? Народа да бъде питан. Хората да си кажат за еврото. Първо да кажа, че той не е доволен от правителствата до сега, защото ми се струва, че той от политиците, те не са толкова малка група вече, за съжаление, от моя гледна точка, които ще са доволни, ако правителството е пропутиново. И всъщност той работи много усилено в тая посока. Това с питането на народа и референдума, който той първо самия обяви за противоконституционен или за неконституционен, в разговор с Възраждане, но след това, точно на 9 май, Ден Победа и така да се каже, за да може да бъде активирана руската публика да внимава, той предложи този референдум. Така че неговата задача, според мен, съвсем не е толкова да пита народа за нещо, по което народа вече беше питан многократно през годините. Това всичкото е говорено, това е етап от много дълъг процес. Беше по-скоро опит да се възпрепятства или да се покаже, че той е готов да възпрепятства максимално тази евроинтеграция, която от гледна точка на пропутиновите политици е
обратната на начина, по който си представят развитието на България. И още ние не трябва да се заблуждаваме, че битката е някаква друга, освен тя винаги е най-съща между демокрацията и диктатурата. Имаме една диктатура на изток, която опитва да експанзира вече много пъти поред, по най-различни начини, най-напред, така да се каже, с добро, сега вече с лошо. И от другата страна има възможност европейския свят, Западна Европа, към която ние се присъединихме, да успее да удържи демокрацията и нейните ценности. Не е много лесно и все по-трудно, даже бих казал, става. Това е тежка битка и всъщност фронта, тук сега говорим за избор на президент. Изборът на президент ще е свързан с това. Ще се намери дали фигурата, която ще фигурите, които ще кандидатстват за това, ще могат да поставят ясно задачата за посоката, така както беше в Румъния, така както е в Полша. И посоката не е русофили и русофоби, славянофили, западнофили. Посоката е демокрация и диктатура. Диктатурата има ясни черти. Ако видите в момента управлението в Москва, по учебник какво е диктатура. Култ към личността, вкарване на опозицията в затвора, пълна цензура върху медиите, прогонване на неправителствени организации. Те са, от учебниците ние ги преподаваме. Те са просто да ги извадиш точка по точка. Защо, госпожо Момчилова, всяко едно извън официозното мнение вече е про-путинско, про-московско, про-диктатура, про-кремълско и про-руско? Защото така пише в учебниците, по които преподава доцент Лозанов, вероятно. Само, че аз бих задала въпроса, тази Европа, която се управлява от една корумпирана шайка, защо нищо не се споменава и в медиите? Се питам аз, господин Любенов, за госпожа Урсула фон дер Лайен, за Манфред Вебер, за всичките гешефти, в които бяха замесени имената им. Ако щете и за нашия тук бивш председател Младия Минчев, който се оказа така въвлечен в някакви котерини и лобистки схеми. Мълчи се, това ли е Европа, към която и с нейните ценности, към която се стремяхме? Ами не, господин Лозанов. Аз много се стремях, даже имам орден за заслуги към присъединяване към Европейския съюз. Не може да ме опрекнете нито в путинизъм, нито в някакви тежнения към диктатури, но както каза един великолепен гост на Бойко Василев в петък, който е написал прекрасна книга, започнах да я чета, "Психология на диктатурата", на тоталитаризма, пардон. Тоталитаризъм е всяко нещо. Той цитира Хана Аренд, да. Че тоталитаризъм е всяка ситуация, в която имаме един елит и една маса, който бива шантажиран. Една маса от хора, които му вярват. И аз се питам, какво се случва с хората, които няма да бъдат попитани? Защото има разлика. Има разлика в ситуацията. Затова предполагам, аз не мога да знам какво мисли президента и от какви съображения се движи, когато взима решения и променя съответно такива предишни свои. Но ние сме свидетели, ние живеем във времето на счупени обществен договор. Ние живеем във времето, в което стана ясно, и то благодарение на вашите колеги, господин Любен, в голяма степен, че тези хора са нелегитимно избрани в парламента, че изборите са манипулирани, че са подменени, че ние всъщност сме управлявани от наше име, взимат решения хора, които са наглост на стероиди, както сега се посещам за онази мисъл на президента. Кой е силен в политиката? Темата на нашия разговор. Политиката стана стероидна. Липсва онова мъжество, за което Солженицин беше казал, че е най-дефицитно в наши дни. Да, има нужда от такива политици, от мъжествени политици. Не от анаболни, не от стероидни, не от маразма, който покуси световното лидерство. И аз лично много бих се радвала, ако видим президента в едно друго амплоа, на терена на партийната политика. Разбира се, никой не знае какво решение ще вземе той, но това да провиждаме ръката на Путин във всичко, на мен ще ми е интересно да чуя доцент Лозанов какво смята и коя е жертвата и кой е агресора в случая с проблема военния конфликт в Близкия изток. Защото обичате дихотомиите, така.
които улесняват общественото Да, съзнаване. да кажем. Първо, аз госпожа Момчилова не мога до край да разбера дали е по-скоро към Възраждане или по-скоро към президента, защото вече почва да има нюанс. Това с шайката, дето управлява Европа, е по-скоро Възраждане. Но иначе другите неща повече върват към президента. Ама защо ме стигматизирате? Не мога ли просто да си мисля в някакви посоки като един непартиец? Той така и Волгин се казваше, че той е просто журналист, който така мисли, а после отиде, разбира се, депутат от Възраждане, защото всички бяхме наясно, че той е пропагандатор на Възраждане и говори това, което говорят лидерите и опорните точки на Възраждане. Сега ние може да си мислиме всичко, разбира се, но заедно с това сме хора, които правиме публични анализи на поведения, на идеи, на стремежи, така и с президента. Там има нюанс, той е така да се каже по-мекото крило в тази антиевропейска позиция, която се заема в полза на диктатурата в Кремъл. Тези от Възраждане, де се побратимиха с партията на Путин, с партията на диктатора отидаха, който ни обявил за неприятелска държава, те отидаха да се прегърнат с него. Така че и това е театър, това е жалък фарс, обаче много опасен. Защото почва да има влияние, включително и през канали, като този, в който се намираме в момента. Започва да има и вече има влияние и той е обработил много голяма част. Има си хас парламентарно представена група да няма канали за влияние. Да, има си хас, господин Лозанов. Не, аз не казвам, че... Напишете законодателство да не се кани Възраждане в телевизията. Това не може да стане, за съжаление, но заедно с това референдума, например, и опита да се референдум, е така да се каже да се берат плодовете на промиването на мозъци от страна на пропагандата. Да видим колко са промити. И евентуално референдум би дал такива сведения. Аз го казвам с тъга за това, че в такава ситуация живееме и такъв резултат започва да дава. И затова много се надявам на тия предстоящи президентски избори, на тяхната кампания, да станат основа за един разговор. Ние в демокрация ли искаме да живеем или в диктатура? И да стане ясно, ако госпожа Момчилова не харесва моите учебници, да дека други учебници. Няма значение. Учебници, които описват разликата между диктатура и демокрация. За да може да видим какъв е модела. И нашата хибридност, докъде сме го докарали в този момент. И евентуално, ако българското общество, в което аз се надявам, има воля все пак, след като живя 45 години в тежък тоталитаризъм, в диктатура, и тръгна към Европа, както каза и госпожа Момчилова, всички заедно тръгнахме тогава. Някои са получили ордени, други само надежди имаме. Така вървяхме в тази посока. Дали продължаваме да искаме да живеем в демокрация? Или вече имаме носталгия към оня съветски модел, който в момента се опитват да реставрират от Кремъл и, за съжаление, намира не лоша акустика в Западна Европа и главно зад океана. Искрено ми е интересно, доцент Лозанов, вие вярвате ли, че тези хора, които 35 години са ни повели към клуба на богатите, реално ще ни заведат там, както ни обещават, че сега ще ни катапултират от дебелото червона кучето, чуда се как по-възпитано да се изразим, а да все пак локацията да спазя физиологична, в която се намираме в този организъм европейски, ние като народ и като държава, че нещо ще ни катапултира в сърцето, видиш ли, на мъртвия кон, от който отказваме да слезем. Защото, доцент Лозанов, това са мантри за... Живия кон в Москва ли е? Червените ескадрони от таблите. Защо трябва да сравняваме? Ние говорим за България. Аз съм загрижена за България. Защото за българската демокрация, която не се състоя. Тези, които вие подкрепяте, защитават руските интереси. Ама вие искахте да влизат службите в нюзрумите и в редакциите, за да събират с камионетки, ще ни събирате руските скоро. Шпиони би трябвало да бъдат, разбира се... Кои са руските шпиони? Защо няма доказателства? Това не е моя работа. Именно работа на службите е да покаже кои са руските шпиони. Но аз видях, че след като един път изгониха 70 руски шпиони, след това всичко затихна, когато дойдоха други правителства на господин Радев и така нататък. Те вече нямаха този интерес да видят кои са руските шпиони и които организират цялата тая хибридна атака, която в момента продължава в България. Но защо продължавате
тъжнявате живота на хора, които по никакъв... Само заради това, че си вършат работата подобно на Диляна Гайтанджиева, излезе някакъв Атлантически съвет, който каза, че някъде в Кремъл вероятно има център, който координира... Това се слуша колко години вече го слушаме. Защо да е някакъв Атлантически съвет? Това е доста легитимна организация с много смислени хора вътре. Вероятно, нямам... Повечето са завършили в Русия, доколкото ми е известно. Не съм с това впечатление, но вие може би сте следили по-внимателно. Знаете ли тази хайверена червена аристокрация, към която и вие... Той ги нарича дворянство, доцент Вацев, и е много прав, към която и вие принадлежите, които смениха боята и запяха едни други наративи. Аз не съм имал някакви големи възможности да заставам в особена позиция властова до 1989 година. Тогава бях редактор в едно списание «Българско фото». Не знам колко хайверна е тая роля. А пък господин Вацев по-ли работеше преди 1989 година? Не, просто ми хареса анализа. Вие помните ли от тогава? Не, вие сте млада, няма да помня. Помня ви и вас. Има големи надежди. Вашата папионка беше така пеперудата на свободата в моите очи. За първ път срещах израза семиотика в ваша статия. Много отдавна, преди много време. И знаете ли, когато... Какво стана от тогава с вас? Аз бих се дала същия въпрос и за вас. Знаете ли, чудех се... Аз там стоя. Разговаряте ли с... В желанието да влезем в една действително демокрация. Демокрацията в момента в света е само западна, няма друга. Вие да сте видяли някъде друга демокрация? Господин Лозанов, знаете ли кой е най-тъжният факт, че вие работите за изличаването на памет? Аз се чудех, къде бяхте, когато се разруши паметника 1300 години България? Вие не харесвахте ли? Защото в години съм си говорила с вашата майка, която дълбоко уважавам. За този комплекс, за този това съчетаване на тези два обекта архитектурни, НДК и паметника. Да, аз брутално разрушен. За паметника 1300 години наистина сметах, че много по-важно и много по-бързо трябваше да се разруши паметника на Съветската армия, защото това е паметник на една диктатура с един шмайзер забит най-високо в центъра на София в небето, който иска да покаже, че продължава да ни управлява Съветската червена армия и че продължаваме да сме в окупация. Така че най-после това се махна. Паметника на Старчев, той имаше известни естетически качества, заради които аз не съм имала такава крайна негативна оценка към него. Но пък паметника на Съветската армия не е въпросът, разбира се, скулптурите да бъдат унищожени, защото и те имат естетически качества, но е въпросът да не бъде най-високия връх съветски шмайзер. Сега вече няма върхове, няма и пилон, и шакастира Милава, и майната му на православието. И аз, добре, ако утре някой провиди в сградата на Външно министерство, която е на вашия баща, ако се не лъжа, брутализъм и нещо, което му навява, както имаше един такъв човек, на който баща му вдигаше кръвно, като минаваше покрай мавзолея и затова го взривиха. И провиди в сградите на вашите родители нещо, което го огнетява и фрустрира. Мавзолея беше зловещо място, защото вътре имаш една мумия и естественият ход на живота трябваше да бъде спрян, за да може лидера, диктатора, да бъде, така да се каже, оставен за вечни времена да управлява силно уважаеми гости, обществото. разбира се, далеч съм от висотата на председател на медийния съвет, за да мога аз да вляза в това. Любедов, вие защо ще си мълчите? Защо ли оставите тук с Соня Мосилова? Това иска да кажа. На висотата на вашите позиции, господин Лозанов, аз кой съм аз, че да кажа нещо на висота? Нито съм Георги Лозанов, нито съм Соня Момчилова. Господин Лозанов, крайно време е да сте. Хората ме помолиха във Фейсбук. Крайно време е да стане ясно кой гастролира в студията. Кой си принажда авторитет и се самопровъзгласява за авторитет. Кои са хората, които се опитват да ни убеждават, че ние сме... Само извинявайте, принципен ли е въпроса? Нали не говорите за господин Лозанов? Господин Лозанов го поканих в студиото аз, така че какво означава кой е господин Лозанов? Да, и понеже аз лично се... Тя ме познава, госпожа. Аз го казва, че още от времето, когато съм се занимавала с семиотика. Не, вие работехте в списание, доколкото ми е известно, за фотография. И пишехте на Вестник Култура. Да, точно така. Но... Това беше преди 89 година. Така, но хората като вас живееха, и това не е тайна, с привилегии, живееха, както се казва, с сребърни лъжички, изведнъж после станаха най-яростните.
Аз не съм против условия... сърбените лъжички и такъв, така да се каже, пролетарски гняв срещу добрия вкус няма. О, не. Не е ресентимент. Не, в никакъв случай. Аз нямам и основание. Но нямам чувството, че съм живял по по-различен начин, отколкото не съм предполагал, уважаеми уважаеми гости, аз не съм пък предполагал, че историята и връщането в миналото нали ще има чак такъв ефект. По-скоро очаквах да кажете нещо за настоящето. Ето, това е темата, госпожо Момчилова. Кой е силен в политиката? Кой дирижира в момента? Това ли е сблъсъка? Диктаторството срещу демокрацията. Ето, например, има усилия в момента ППДБ да свалят правителството. Кой държи този кабинет? ППДБ ще го свалят ли юли месец? Или няма да могат? Няма да могат, защото нямат интерес от това. Но сега аз да не влизам в такива политологични наблюдения. Този кабинет, това управление трябва да си отиде час по-скоро. Българите трябва да бъдат питани. Протестите трябва да продължат, защото заприличахме на народ най-накрая. И понеже се злоупотребява с какво ли не. Много е важно, господин Лозанов. Ние наистина страдаме от някаква тежка амнезия. Ние наистина забравихме кои са тези анализатори, които идват в студията ви и обясняват колко ние сме неграмотни, некъпани, неинформирани и бедни. Поради това, че не сме стигнали висотата на кое? Бих питала аз, когато се касае за един субект като господин Хампарцумян, който не излиза от студията, или като един господин Дацов, който забравихме, че беше най-големия пропагандатор на закриването на реакторите на АЕЦ Козлодуй. Ма ние помним, някой от нас, все още. И е важно да се напомня и да се припомня на хората и да се търси причината за тези резките мимикрии, за резките обрати в поведенията и в тезите на някои хора. Защото се представят като независими експерти и като големи финансисти, хора, които са всъщност консултанти финансови, които са в борда на банки, които имат интерес, както Румен Гечев каза, и както много професори, които не знам защо ги няма и които отсъстват. Те само от обществената телевизия и от търговските телевизии. Истинските професори, като Минасян, като Боян Доранкев, като Румен Гечев, като доцент Царийски, като... Това са хората, които разбират от финанси. И в същото време едни политически назначени милионери ни говорят от сутрин до мрак колко сме глупави и как не е наша работа. Да решаваме дали да влизаме, дали да правим монетарна реформа, сега когато светът гори, или да вярваме на госпожа фон дер Лайен, която иска да инвестира в закупуване на оръжие и да воюваме с Русия и да бъдем храбри и мъжествени. Господин Лозанов, нали така? Не, аз не знам, господин Гечев, на кого е консултант. Аз нямам вашия поглед върху, така да се каже, събеседниците в студията, какви са техните връзки извън мнението, които изказват. Но има нещо много жестоко. Путин, който иска да си върне старата съветско влияние, и което той нееднократно е казал, даже е казал за България и за Румъния, че НАТО трябва да се оттегли, така че ние отново да не бъдем в този алианс, да се върнат границите му от 1997 година, неща, които той казваше. И той имаше една цел. Да започне да убива, защото човешкият живот има различна цена в диктатурата и в демокрацията. И когато от демократични общества виждат, че хора умират, това е огромен ценностен шок, докато азиатските диктатури не се много впечатляват от това. И затова той считаше, че започвайки да убива в Украйна, доколкото чух сега, вече са убити 1 милион руснаци в Украйна. И там въобще вече загинаха повече хора, отколкото във всичките войни май след Втората световна война. И ще отстъпат пред него хората. Ще живеят цивилизационния шок, да кажат, той злодей убива, каквато и да е цената, да спре само. Какъвто такъв възглед за миролюбие има. И това е естественият възглед. Оказва се обаче, че самите украинци са готови на всичко, за да не попаднат втори път под съветския ботуш. Защото за разлика от Запада, ние, които сме били в това общество, знаеме какво значи отново да дойде съветски ботуш. И заради това сега
този фронт става много важен. Не случайно се очаква от Тръмп и въобще от решаването на този конфликт зависи до голяма степен начинът, по който ще се развие света. Дали диктатурата ще победи и, така да се каже, ще оплаши другите и ще победи, или демокрацията ще успее да окаже съпротива. Или революционното общество ще продължи да се бунтува, както казва Соня Момчилова. Последно изречение, сме на финала. Много неистини съобщи господин Лозанов. Много какво? Неистини. Да не кажа точната дума. Значи, първо, жертвите, които дадоха украинците, са много по-малко в сравнение с тези в Газа. В пъти. Убитите деца са много по-малко в сравнение с тези в Газа. Неприбраните тела на убитите украински войници, как бихте коментирали? Като какво, господин Лозанов? Сега, и край на краищата, какво хубаво ни се случи за тези 35 години в преход? Аз не твърдя, че трябва да има някакъв завой. Аз нямам време да разобличавам лъжи. Защото това ще отиде много време. И в тези вече едно пълнолетие време, в което сме членове на Европейския съюз, какво добро доживяхме? Освен, че всичко премина в сферата на услугите, и журналистиката стана услуга, сега Петър Волгин го няма и се върнахме назад във уважаването от вас класация на Репортери без граница. Въпросът е и властта да стане услуга, госпожо Момчилова, като химическо чистене и като транспорта. Вие кога казахте нещо срещу властта, господин Лозанов? Не съм ви чула никога да кажете нещо срещу статуквото. Коя власт, собствено? Не знам. Знаете ли, сега си припомням как преди 10 години седяхме с вас в едно студио и вие тогава бяхте председател на съвета за електронни медии. Аз бях свободен пиар. И вие защитавахте Бойко Борисов сниман пред магнолията му. Да. И тогава си задах въпроса, как е възможно? Вие си говорите разни работи. Но това не е ли така? Няма никой... Снима пред магнолията му, аз съм защитавал. Естетиката. Това така едно говорене. Не, задавам си въпроса, защо никога... Така работи цялата руска пропаганда. Хвърлят се разни работи с някаква далечна цел, а конкретните неща, които се казват, те може да са най-обикновени лъжи или пък някакви инсинуации. А лъжа ли в момента? Забравихте ли? Ами не помня, кога сме били с вас в студио, пък да съм защитавала на Бойко Борисов магнолията. Сега това са... И неговия Силонов Анцук. Както и да е. Знаете ли, тъжно е, когато човек винаги е на страната на статуквото. На финала сме. Това е силната власт. Това е властта, която притежава интелектуалниците клоуни, както казва Жижек, един интересен политолог. Значи, вие ме принуждавате да ви припомня вашия начин на участие в културата, вашия начин на говорене, и сега се опитвахте да говорите с едни вулгаризми и цинизми. Клеветите ме. Това е оклеветяване. Нали си знаете текстовете? Нали си знаете сега какво се опитахте да кажете за Европейския съюз? Какво се опитах за кучето и не знам. А ние къде се намираме, господин Лозанов? Искам да кажа, че това ви е в чипа, в мисленето. Този вулгаризъм е там. Това е съветски вулгаризъм. Не знам как го прихванахте. А вашата перфидност, господин Лозанов? Не знам как го прихванахте. Дали не можем да я наречем по друг начин? Защото това е щета, която понасяте. И аз, разбира се... Вие казахте и за мен и за господин Карбовски, че сме щета и какво беше? Не сме били в хронотопа и не сме били в континиума. Уважаеми гости, нека тук да поставим финала. Аз наистина не си представя така този разговор, но отведе из дебрите на това къде сме ние, къде е обществото ни. Соня Момчилова, бивш председател на СЕМ, Георги Лозанов в същата позиция. И медийни анализатори, и обществени анализатори, и публични личности.